Здравейте, ученици! Днес ще се пренесем в сърцето на Велико Търново, за да разгледаме един от най-величавите символи на българската държавност – паметника Асеневци. Монументът е издигнат през 1985 г. по повод 800 годишнината от въстанието на братята Асен и Петър, което поставя началото на Второто българско царство. Той представлява внушителна композиция от 4 конни фигури на царете Асен I, Петър IV, Калоян и Иван Асен II. Тези владетели са изобразени като смели войни на коне, символизиращи военната мощ и възраждането на България през средновековието. В центъра се издига висок обелиск, който символизира възхода и величието на българската държава, обединяваща мощта на четиримата братя. Автор на скулптурата е Крум Дамянов, а архитектурната част е дело на Георги Гечев. Монументът съчетава историческа символика с модерно изкуство. Днес Асеневци е една от най-посещаваните забележителности, напомняща ни за славните времена, когато Търново е бил политически и културен център на Балканите. Този величествен монумент не само краси Търново, но и служи като вечен паметник на непокорния дух и волята на българския народ за свобода и държавност. Надявам се, че тази разходка из българската история ви е била полезна. До нови срещи в Старопрестолно Търново!